Намери тихо и спокойно място. Седни удобно. Затвори очи. Вдишай бавно през носа и издишай през устата. Позволи на тялото си да се отпусне. Още един път вдишай дълбоко през носа и издишай през устата. Пусни напрежението от раменете, челюстта, гърдите, ръцете, краката. Постави внимателно ръката си върху сърцето. Представи си меко, топло сияние вътре в гърдите ти. Това е твоят център на спокойствие и яснота. С всяко вдишване сиянието се разширява, а с всяко издишване освобождаваш напрежение и очаквания. Сега насочи вниманието си към задача или действие, което отлагаш. Не анализирай. Просто я почувствай като енергия. Попитай себе си, каква емоция стои зад това отлагане. Може да е страх, може да е претоварване, може да е несигурност или перфекционизъм. Не е нужно да назоваваш на глас тази емоция. Само я усети. Кажи си на ум: допускам тази емоция. Даваме пространство. Когато емоцията е приета, тя губи силата си. Представи си как тази емоция се събира като тъмно облаче в областта на гърдите или корема. Сега направи едно дълбоко вдишване и на издишване визуализирай как облакът се разтваря, разпръсква се и се трансформира в светлина. Кажи си на ум или на глас: освобождавам нуждата да отлагам. Избирам лекотата. Почувствай как тялото ти става по-свободно и по-леко. Представи си малка искра в областта на слънчевия си сплит. Тази искра е искрата на мотивация, яснота и сила. С всяко вдишване тази искра става по-ярка, а с всяко издишване тя се разширява и разлива в тялото ти. Вдишай и виж как става по-ярка. Издишай и усети разширението на искрата в тялото си. Повтори на ум: аз започвам лесно. Създавам с поток. Действам с увереност. Сега си представи първата, най-малката стъпка към задачата. Не голямото действие, само най-малката стъпка. Виж как я правиш без усилие. Виж как това създава движение, енергия, поток. Кажи си на ум или на глас: мога да започна с малко. И това е достатъчно.
Направи още едно дълбоко вдишване и издишване. Почувствай тялото си. Усети мястото, на което седиш. Върни вниманието си тук и сега. И когато си готов или готова, отвори очи.